А така исках да те заведа в Брашляново. Тази нощ осъзнах, че просто няма къде другаде да те заведа. Ако не беше толкова далече. И ако аз утре не бях на работа? И ако ти не заминаваше? Все повече ми липсва къщата в Брашляново. Може би така е по-добре. Да си остане къщата на нашата първа нощ. Помниш ли спомнят? Балкона, черквата от среща. Помня розовия храст до стълбата. Кладенеца, липата. И баба ти, която ме затвори, да спе при нея, за да ме пази. Така и не ме опази. Баба ми. Баба ти. Ти ли си? Аз съм. Къде изчезна човека ми? Искам всички да видят, че съм с теб. Всички. Как само си люлеехме краката и бяхме в центъра на света. В самия център. В самия център. Къста ти пола. Ако бяхме останали заедно, щеше ли да го има този красив ден? Едва ли. Ние не можехме да останем заедно. Много е обърканото в нас. Много суетата, гордостта. И вечно това самодоказване. Все в името на свободата. Свободата? Истината е, че аз пак щях да махна детето. Какво дете? Нашето неродено дете. Направих аборт.
2 месеца след като ти замина. Какво казваш? Спокойно, не си знаел. Нямаше да ти кажа. Просто сега усетих, че не мога да не ти кажа. А какво и ако си знаел? Тебе нищо не можеше да те спре. Но истината е, че не само ти, и аз не бях готова за дете. Изплаших се. Изплаших се. Не исках да се чувствам зависима. Предстояше ми дипломиране, не можех да кажа на нашите, знаеш какви бяха. И реших, аз сама го реших. Не, аз не съм невинна жертва. Просто съм била една високомерна глупачка. Защо си жестока към себе си? Ела. Ела. Голямото геройство. Сама жена за всичко и едно дете без баща. Как така, без баща? Той не знае, че Надя съществува. Чешки актьор. Бяха на гастрол в Смолянския театър. Да. След онзи аборт бях категорична, ще го родя каквото и да става. Исках да си докажа, че мога сама да родя и да отгледам детето си. Какво безумие. Какъв егоизъм. Голямото постижение, то щастливо ли е? Би ми запалила една цигара? Семейството не беше сред нашите ценности, ако си спомняш. Искахме да сме артисти, верни на думите, изпепеляващата любов. След теб имаше разни мъже, но нещата ужасяващо се повтаряха. Абсурдите, пиянствата на провинциалната бохема. Бягах в себе си, ближех раните си. Денем работех за местния вестник. Нощем сънувах нашето неродено дете. И после, слава Богу, появи се Надя. Не ти е било леко. Много ми била гордостта за това. Разболя се Надя, аз зачеркнах поезията и си казах, аз ще замлъкна.
докато не започне да чува отново детето ми. И кога е било това? Надя беше на 3 години, като се разболя. Започнаха с какви ли не антибиотици я лекуваха. Наложи се да дойдем за по-дълго в София. Успяха да спасят 20% от слуха й. И тогава, докато ходехме из болниците, видях обява за ватмански курсове. Това ми уреждаше всички проблеми за момента. Сносна заплата, общежитие. И ти от толкова време си там? Там съм. Къде да съм? Трамвая ми помага да оцелявам анонимно. Ден за ден. А какво казват лекарите? Не може ли да се направи още нещо за детето? Какво да казват? Правят каквото могат. Чувствам се ужасно. Баща ми беше прав. Аз винаги съм мислил само за себе си. Прости ми. Можеш ли да ми простиш? Простила. Щом съм тук, съм ти простила. Хайде да поспим. Утре цял ден съм на работа и ти заминаваш. Къде заминавам? Къде? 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 В другия твой реален живот. Къде заминавам?